способен голям оптимист, знаете. Не може да станете пред начин, ако сте оптимисти. Няма начин. Кажете ми. Здравейте, няма се казвам. Аз имам два въпроса. Първият от тях е да ми кажете за най-големия си провал, както в професионален, така и в личен, ако е възможно. И втори за най-големия успех. Мале, колко провали има. Проблемите са много. Да. Много сложен въпрос. Чакай да ги подбера, просто да ги класирам. Аз ще ви кажа кой ми е най-големият недостатък. И оттам ще разберете. Защото провалите ми са свързани с това, че съм не съм успял да си изгранича този си недостатък. Аз съм прекален емоционален, а емоционалността е много вредна на бизнеса, в принцип. Тя е хубава в самия план на ръководене на бизнеса, защото ако искаш да си лидер, трябва да умееш да мотивираш своя. Затова трябва да си емоционален, трябва да влагаш енергия, трябва да влагаш жар в това, което правиш. Трябва да караш хората да чувстват компанията като мисли, като вътре. И те това го правят, затова ние успяваме. Затова преодоляваме всякакви кризиши проблеми и тази последна пред. Просто нямаме, не може, както казваш един мой добър приятел, той продължава да ми е приятел, логичен менеджер на компанията. Това е компания обречена на успех, точно поради този факт, че хората са мотивирани, че всички работят с жар, с желание. Да, да, обаче, когато вземаш решение, за покупка на разни компании, за акуизиция, разрастване. И когато си спал със мисълта, че ще купиш една компания от Централна Европа, която ще даде възможност да се превърнеш в най-големия източна Европа, втория в Европа, индивидуално производително и така нататък, някакси много трудно, дори когато виждаш фактите, които те навеждат на мисълта, че това нещо няма да стане. И че си губиш време, пари, следва и усилия, ти не си сухо. Ти продължаваш да вярваш и да се бориш в това. Това е другия важен момент, да знаеш кога се откажеш. Е, това е урока, който ме научих, вече знам кога се отказвам. Това общо взето, това беше една от големите ми грешки, защото бях планирал в позицията на тази компания. Бях се говорил с основните акционери, имахме разговори. Но подцених вътрешния фактор, защото имаше един менеджер, който настройваше целия екип против тази сделка. И то не защото имаше някакъв смисъл да бъдеш пенсиониран и се пенсионира веднага след похвала на сделката. Разбирате ли колко безсмислено е всичко? Съответно те закриха цялата структура и я вляха в една интегрираност от друга. Тя е една голяма компания, не искам да говоря с имена, разбирате защо. Съответно, на база на нашата позиция, бизнес план, който бяхме разработили, той покриваше много плътно всички държави в Централна Европа. Аз подписах втори договор с друга голяма американска компания, като следваше вследствие на тази покупка и разширение на нашата дистрибуторска мрежа. Ритейлът беше убийски. Просто 2000 и колко директни селс поинта щяхме да имаме след тази позиция. И аз исках веднага да вкараме нов бизнес, нов A-Bank, да вкараме, който заедно с Crystal и с Texaco, който сигурно знаете, че Texaco също не работи на един с Chevron, който е собственик на бранда Texaco. Трябваше това да е, как да ви кажа, завършена приказка. Взимаш компанията, директните sales point-ове, retail позициите, имиджа, беше позиционирането, беше страхотно. Вкарваш веднага и бренда, едни хубави маржове, табличките направо се пукаха. Да, ама не, подписах втория договор, първия не стана и изведнъж, понеже имаме поет ангажимент, се оказа, че... Абе, с тези думи големи проблеми. Общо взето трябваше да го преценя по-рано, но ето това е когато си прекален емоционален, си плащаш цената рано и никак. Имаме друга такава грешка. Знаете ли каква е разлика между добрия менеджер и лошия менеджер? Ето си аз слушах в този случай.
че се прави грешки, правят се време, че обаче прави така, че грешките да се превърнат в единство. Всъщност това е най-важното нещо. Дори когато се направи нещо, което не е правилно, да направите така, че да го използвате позитивно и то да се превърне във ваше оръжие и предимство пред всичко останало. Ето сега, в този случай аз го правя и ще стане. Та, това е едно от проблемите. Това ли? Съответно с въпросната компания, с която там отидем, писахме такъв пак един национален избранен договор, което сега съответно се плащаме. Трудно е да определиш, който е най-големият провал. А най-големите успехи, слава Богу, и те са много. Да ти кажа честно, много са. Първо за мен огромен успех е, че имаме такъв екип от престола. Аз просто не знам. Гледам в другите компании, доста познавам, имам много приятели на всеки да гледал съм, сравнявал съм. Аз мисля, че по-мотивирам екип от нашия няма. Това е най-голямото богатство на една компания. Това е основният капитал на една компания. И това аз съм считал за голям успех, защото да събереш хора, които са умни, млади, амбицирани. Това е голям успех. И накараш да останат хора в България. И накараш да работят за една кауза за развитието на една българска компания, която се превърне в многонационална голяма корпорация, която да посреща всички с уважение, както финансови институции, така и големи американски партньори. Не само на една същност, но всякъде да се дадат. Това е нещо, което е много. Това е голям успех. Благодаря. Това е. Може ли да кажете, първите няколко години, докато компанията стане стабилна, така си стъпи напрекат, кои са важните решения, които взехте, за да стане това нещо? Как изградихте структурата, така че да стане добре смазана машина и да действа здраво? Така честно съм се замислил тук сега. Много хубав въпрос ми задавате. Аз обърнах внимание на нещо, което е много важно, което, за съжаление, аз не срещам много често. И не срещам много често в България. Общо взето, всеки един от предприемачите се стреми да се занимава с безброй много дейности, които не са характерни за него. Или от самолети до автомобилни части, или от самолети до минни машини и така нататък. Най-различни бизнеси, които аз това не го разбирам в интересна страна. Има много холдинги, които имат много прекалено разслоен бизнес. Аз съм окей за диверсификацията. Човек трябва да има, все пак трябва да може да диверсифицираш, трябва да имаш различни направления. Ето затова в момента, примерно, благодарение на Монбат, което е супер училище компания, холдингът в Добро здраве. Тъй като преди години беше обратно, при стол беше тази, която носеше тежестта и тя плащаше, за да се търси инвестициите и всички тези неща, които се предприемаха от Монбат. Но прекаленото концентриране е нещо, което е изключително вредно. Така че моят съвет на вас е, когато тръгнете да избирате своя бизнес, да бъдете фокусирани. Трябва просто да си преследвате целта и едно от най-важните качества, може би, според мен, за един предприемач, това е търпението. Умеете да сте търпеливи. Защото успехът никога не идва бързо. Дори да дойде бързо, още по-трудно е да запазиш резултата. Всъщност тогава се появява вторият проблем. Как ще запази резултата, как ще запази тези показатели. Та в първите години, общо взето увлечени от еуфорията на успеха, ние просто всичко вършихме движение. Адски фокусирани, адски мотивирани. Все повече и повече. Няма да забравя. Целият ни селс маркетинг беше в един фургон на руската лева. Беше в един фургон. Нямахме изграден офис.
мен хората, които трябваше да назначаваме в компанията след развитие на бизнес. Имахме един фургон, който беше автоматизиран, между другото, с всички екстри, където се издаваха фактури, завода беше в стоеж. Ние решихме, първо, така и не успяхме да направим завод, който от А до Я, който ние сме се планирали. Всичко, всъщност всички ми бизнеси, изключение на моят са на зелена, не знам дали ви казах в началото. Почнахме от едно хале, което оборудвахме, последствие развивахме завода. С нарастване на поръчките на обема бизнес трябваше да изградим едно разширение. Докато го градим, се оказа, че това вече е три пъти по-малко от това, което ни трябва. Започнахме трето разширение директно да правим. Аз тогава се занимавах само с селс. Аз съм сега се занимавам селс с маркетинг, всъщност, като се замисля. Но аз конкретно бях ангажиран в взимането на нови клиенти, преговорите с нови клиенти. Около мен имах много така мотивирани момчета, приятели, които сега са главни менеджери в компанията. Брат ми се занимаваше с доставките на суровини материали и с организацията на место в Русе. Той повече се занимаваше с това. Общо взето, тайната е в фокуса и в търпението. Аз, за мен това е гаранцията за успех. Трябва обаче да се търпеливи, това не го разбирате, разбира се, всичките горите искат и веднага всичко, ако може вчера. Е, да, ама няма как. Трябва да имате търпение. И освен това да ви кажа честно, нещо много важно, забравих да ви кажа нещо много важно. Толкова много неща също сега искам да ви кажа, че се страхувам, че пропуснем половината. Много е важно да изградите добро име. Всъщност, задължително. Отделяйте време и внимание на имиджа си. Задължително. Вие трябва просто да работите за своето име. Защото ако правилно работите за своето име в първите 10-15 години, после то започва да работи за вас. И това е нещо, с което аз съм особено горд, да кажа честно. Защото в тези години, 90-те години, изкушенията бяха толкова много. Толкова много изкушения. Ти нямаш никакъв проблем да извършиш банк. Нямаш никакъв проблем да извършиш доставчик или клиент. Разбирате ли? Да влезеш в тъмния бизнес, да речем. То тогава беше почти цялата държава беше криминализирана. Беше нещо страшно просто. Всяко е знае, какво ще си кажа политика. Това си беше факт. Да се развиваш в бизнеса и в същото време да стоиш далеч от тези структури, това е доста така, изиска доста креативност, да ви кажа честно. Ще дам един пример. Ето аз казах, когато направихме първия милион с моето братче. А сега ще ви кажа, кога съм си купил първата лимузина и кога съм си купил първо собствено жилище. Да ви казах 92-а година. 99-та си купих жилище, защото се ожених. И трябваше все пак. Не можех да водя жена. Също като се ожених, бяхме на квартира. А кара Хонда. Хонда, между другото, е много добър автомобил. Не е най-добър. Тоест, low profile. Повече резултати и по-малко по-късност, ако може, в първите 10-15 години. Създавайте добри приятели, създавайте добри контакти, създавайте добро име, бъдете коректни, бъдете точни. Това е рано и късно ще се върне. При някой се връща по-рано, да са по-големи късметли, ще трябва и Господ да се намеси. Това не става само така. При други, дори да няма такъв голям късмет, по-късно ще стане 100%. Не минуем, това е закон Божий. Аз считам, че това беше причината за нашия успех и надявам се, че ви харесва отговора. Да, служение. От историята ви разбрахме, че сте имали така наречения летящ старт, така да наречем. Какво бихте посъветвали млади предприемачи, които нямат тази възможност, нямат необходимата информация в правилното време и в правилния момент? Какъв е вашия съвет към тях? Сега. Аз си казах как започнахме големия бизнес. Но съм 80-те от първите 3 години по големия бизнес.
Когато станах студент и поставя можеше да ми плаща за прибор, плащаше ми за задръжка, но аз съм в по-висока потребности. Между другото, това е много важно. Посъствеността убива желанието за развитие, за бизнес. Не бива да се примирява. Най-тежкото нещо е примирението. Трябва да се борите да живеете по-добре, да се чувствате по-добре, приятелите ви около вас да се чувстват по-добре и така нататък. Това общо взето. Ако ви кажа какъв ми е бил първият бизнес, ще умрете от смях. Така че това беше само летящия старт. В смисъл не е било летящ старт. Това си беше една малка подготовка преди това. Бяха загрили предприятелите на майка му, когато стана безработна. Тя беше книжарка. Жук, това беше много разказна професия за времето, да знаете, защото книгите бяха дефицит. Аз се сполагах с най-богатата библиотека, за да се възползвах. Тогава аз организирах компанията, като брат ми беше имигрант в Америка. Но попадна в поредната криза. Американски не можа да се спаси, и слава Бога. Иначе нещата ще бъдат доста по-различни. Знае ли човек? Тогава създадох на компания, т.е. аз създадох компания на най-ефтина магазина, майка ми почнах да се занимавам с разни такива дребни планове, търговики, за да може да се прехранвам с место, да се прехранвам. Баща ми е агроном, той е крокият, така и не разбрах кога е станал приятел. Продължаваше да дава своя съвестен труд за развитието на селското стопанство, което в последствие беше разграбено и унищожено по изключително дивашки и варварски начин. Но както да е, това вече е в историята, нищо не може да се направи. Така че не е станало чак така от летящ старт, но някой път човек трябва да дадне шанса. Между другото, не знам дали знаете, статистически казват, че всеки човек има 3 шанса в живота. Но само около 10% от хората разбират, поне за един от шансовете си. Той обикновено е тук от вас на работа, но не се усещате, но не можете